Разкажи ни какво ни очаква днес. Днес ни очаква малко мъгла. Може би сняг, дъжд, но много приятна компания. Ето, събираме се още. Може би ще изчакаме още 10 минутки. Да се посъберем още хора. Приятни трасета български. Малко положителна денивилация. Повечко. Но надявам се на всички да го хареса. Нещо по-интересно по маршрута? Ами, дано да не видим мечка, иначе тя ще е най-интересната. Виждам много хора, надявам се да не я срещнем. Нали за това има в гората? Иначе имаме тук. В Балкана майчето се познават, приятелки са даже. С майчето? Да, с майчето. Тя може да разкаже по-подробно като дойде. Това е. Хубави гледки, готини хора. Да, в тази прекрасна гледка, по принцип срещу нас се намира... За момичета да става дума? Свети Димитър, на скалата там отгоре, която трябва да билее, но в момента толкова бял, малко в левия край. Да, нали, вижда се прекрасно. Да, там зад Баба. Малко по-вляво, още тук за дворчетата, в далечината се вижда Асенова крепост, но тя също малко срамежлива днес, може би заради времето. В десния край по принцип се отваря голяма панорама към Пловдив и се вижда тепетата отдалеч и прекрасния Калфа антиквартал запад на Асеновград. И може би хората, които са се натрупали в момента на опашка да чакат за... Това ще го изрежеш. Въображение в работа може ли? Да, то е в тази страна, но е малко по-така в ниското отборче. Малко трябва да се качим по-нависоко. Това там не е Бяло море. Бяло море? То навсякъде като гледам. Всичко е бяло. Тук е млечно даже. Да, тук имаме един бял язовир, в смисъл басейн, който е изравнителен, но и той се вижда малко по-нататък. Да. Преди 2 години тук направих първата фотосесия на Асеновградски баири за представяне на новите тениски за 8-та година. Ето тук. Тук е тази зона. Ами, аз вече с младени имахте няколко колаборации. Майя, Челева, Веско Мотишов. Това бяха моделите. Вертикален километър. И ми идва топ, защото все пак, нали, тренировката нагоре ти удря насякъде, където сте слабите места. О, да, знам, че трябваше да тренирам. А прасетата къде са? Прасетата, едното е тук отдолу, а другите, те са ги изгонили вече. Но другите са тук по това, на което казваме кончето, Асеноградското конче. Къде се казва кончето? Тук, когато остане фотограф с дрон, ще се види как пътеката, от която дойдохме, е трасето на състезанието. И всъщност те продължават по едно буквално... Към Параклиса. Към Параклиса. И от високо е, точно сякаш се движат по ръба. И когато това се снима с дрона е много яко. If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Just stay till the morning light. Ако можем поне, както се казва, много малка част от това, което е бил да мине през нас, ама наистина да ни докосне, ще ни направи наистина, колкото и така клиширано да звучи, по-добри хора. Това е едно от многото скривалища в България. Той тук е отсядал, не мога да кажа колко пъти, обаче точно скромното място, където е отсядал, наистина може да те смири, да те принизи, много да усетиш каквото можеш да усетиш. Реално много сме малко, за да говорим за него.
'cause right now I feel the love that we said we would burn. Oh, I know that you feel it too.